Здравейте, колеги! Вие сте отново с Forex Mania. Аз съм Димо Димов с краткия коментар на пазара в няколко минути. Отново показвам агресивната менторска сметка. Ситуацията в сравнение с вчера практически не се е променила. Пазара не е направил някакви големи движения, така че оставам с вчерашните идеи. Продължавам да държа дългата позиция в евро австралийски долар. Като тук, както вчера ви казах, разчитам, че тренда е възходящ на дневна графика. На 4-часова графика виждаме поскъпване, което прилича да е импулсивно, корекция, и тук бих очаквал да имаме ново поскъпване. Истината е, че пазара не тръгва по начина, по който бих искал да го направи, но все още е в допустимите граници тази корекция. Така че оставам на това мнение. Бих се притеснил, ако трябва да бъда честен, ако пазара падне под 62% на ето това движение, т.е. под 1.49.40. Другата позиция, която евентуално може би ще взема, е в долар иена. Продължава тази консолидация да се развива и да не се пробива. Тук според мен има триъгълник и в зависимост от това на къде ще се пробие този триъгълник, дали нагоре или надолу, аз ще взема съответната позиция. Ключовите нива според мен тук са 124.59 отгоре и 124.05 отдолу. Така че предстои да видим, като ако взема позиция в едната от двете посоки, просто стопа ще бъде горе-долу по средата на ренджа. Може би стопа е в двата случая, ще бъде някъде около 124.30. Това беше от мен за днес. Ще се видим отново утре. Успех!